взети са общо 2 кг 355 грама марихуана, 143 стръка канабис, 19 кг амфетамин, 161 грама хероин, 200 грама метамфетамин и 50 грама кокаин. За месец юли регистрираните престъпления на територията са 213, спрямо 311 от миналата година за същия период. Разкритите са 63 спрямо 80 за миналата година. Процента на разкриваемост е 29.58 или на 11-то място сме на страната от всички областни дирекции.